Здравейте! Вие гледате канала Board the Game, аз съм Ники. И с огромно удоволствие и ентусиазъм ви казвам, добре дошли за първи епизод от новата ни експериментална поредица Великите голове в детайли. Веднага пояснявам. В нея целта ни е да правим тактически възстановки или, ако искате, позиционни пресъздавания на ситуациите, довели до някои от най-важните, най-прочутите голове в историята на футбола. Заедно ще се връщаме към миналото, припомняйки си за велики мачове, за легендарни футболисти и за епични моменти. Буквално след бройни секунди ще завъртя дъската от другата и страна, където с помощта на моите верни приятели Магнитите и Тебешира ще насоча вниманието ви към златния гол на Давид Трезеге от финала на Европейското първенство през 2000 година между Франция и Италия. Сами разбирате, във всеки епизод ще анализираме с повече детайли, само по един гол, за да може видеята да станат Кратки, удобни, приятни за гледане, в същото време, надяваме се, съдържателни и достатъчно интересни. Но ние няма как да разберем дали тази поредица ще ви е интересна, дали ще има достатъчно добра гледаемост, дали бихте следили във времето, без да получим вашата изключително ценна обратна връзка. Вие сте хората, които могат да ни кажат дали си заслужава да продължаваме с тази поредица и може да го направите в коментарите, където освен мнението си за нея, може да ни споделите и кои голове вие бихте искали да видите в дадения епизоди. Можем да ги направим с времето имате предвид, че головете трябва да са вкарани не след 2010 година, т.е. до 2010, защото в последните 10 години важните попадения все още са пресни в паметта на всички, не сигурен съм, докато си заслужава да се поразровим в миналото и да прегледаме някои голове отново. Ще бъдем супер благодарни на обратна връзка, а сме още по-благодарни за изключителния интерес към видеята ни, през последните седмици, през последните два месеца изобщо, към момента на заснемане на това видео, вече в канала сме над 2200 човека. Страшно ви благодарим за интереса и ако не сте наши абонати, станете такива още в този момент, преди да е започнала същинската част на видеото. Сигурен съм, че няма да съжалявате в времето. Стига толкова встъпителни думи, ще има още малко, но сега е време да си припомним в детайли за този страхотен финал между Франция и Италия преди 22 години. Казвам още малко встъпителни думи, тъй като в никакъв случай не искам да забравя да ви кажа, че сами разбирате, ние не можем да ви покажем картина от финала на Европейското първенство, но сме се постарали да поставим а, в описанието на нашето видео директен YouTube линк, за да можете да прегледате ситуацията с златния гол на Трезеге, може би точно в този момент, и след това да се върнете на нашето видео за тактически подробен анализ. Също така много хора вероятно си задават въпроса, защо пък точно първият епизод е обвързан с гола на Трезеге през 2000 година. Аз имам личен мотив, тъй като това е един от първите грандиозни голове в моя съзнателен футболен живот. Така ще се изразя. Сега много хора ще кажат, леле, толкова ли си малък? Други ще кажат, ами аз не съм бил роден през 2000 година, само съм го гледал на запис а, този гол. А, или пък а, някои от вас със сигурно са били прекалено малки. Знаем, че възрастовата ни аудитория е доста широка. Има хора от всякакви възрасти, от всякакви поколения. За това се спираме на нещо по средата. Пък се надяваме с времето да можем да се връщаме и към голове от преди 40, 50, 60 години, както на клубно, така и на национално ниво. Това е общо взето всичко, което трябва да знаете около а, видеото. И преди да пристъпим към тактическата възстановка от другата страна на дъската, най-важните неща около срещата Играме на 2 юли 2000 година на стадион Декаб в Роттердам пред 50 000 зрители. Шампионата тогава беше в Холандия и Белгия започна на 10 юни, на 2 юли завърши с финалната среща. Белвекио вкара в 55-та минута за Италия, след страхотна комбинация между него, Франческо Тоти и Песото първо, като Песото игра на пожар в тази среща като титуляр, заради наказанието на Джан Лука и всъщност той има важна роля и при златния гол на Трезаге. Но за това след малко Силвен Вилтор си изразнително попадение в четвъртата минута от добавеното време. В последния момент Франция стигна до равенството за да вкара мача в продължение и там вече справилото за златен гол, което за радост в даден момент беше изтрито от футболните правила, но тогава и в 104-та минута Трезеге спечели мача, като а, именно той асистира и на Вилтор а, с а глава, след едно дълго подаване на Бартес. А, буквално французите вече бяха в режим на паника, а, бяха изпратили целият състав на предподаване на Бартес, Трезеге отклони с глава и Вилтор вкара а, под а, ръцете на Франческо Толдо, който не се намеси убедително при изравнението от попадение. След малко ще ви кажа каква според мен е неговата роля и при попадението на Трезеге в а, продълженията. Трябва да обърне внимание и на Стартовите състави общо взето. Торо на вратата, Фабио Канаваро, Алесандро Неста и Марки Оляно в защита за италянците. Техен селекционер е Дим Отзов. Казах ви за песото на място на Замброта. Пало Малдини. Не, не съм му объркал позицията. Да не забравяме, че в началото на неговата кариера той започва да действа именно като част от левия фланг на защитата и тази позиция на Хавбек Халфбек му е достатъчно добре позната в тези му времена. Деметри Обертини и Луиджи Дебиажа като вътрешни полузащитници, Стефанов Фиоре като атакуваш Франческо, то ти предпочетне прямо Алесандро Делпиеро за титулярния състав, като партньор в нападение на съотборника му в Рома Марко Делвекио, който пък е избран вместо Филипо Инзаги, оставен на пейката Амброзини Монтела, влизат на смени през второто полувреме, докато при французите Никола не е оказа Започва като нападател. На негово място Кристоф Дюгари. Трезге изобщо не е свалял сметките да играе в мача. Накрая се превръща в а, герой. Юри Джуркар се завръща на десния фланг вместо Емануел Пети. Зидан Анри Дешани Виейра е е е в а, на полузащитата. В а, отбрана са Лизаразу от ляво. От дясно Лилиан Тюрам. И Лоран Блани и Марсел Деси като централни бърнители пред вратаря в Биен Вартес. И забележете смените само, които а, извършва Рожелемер, селекционера на петлите. В 58-та минута вкарва Виотор в 76-та. Трезге в 86-та Пирес, който асистира за Златния гол на Трезге след ще ви покажа точно как, така че а, видимо смените за французите са се оказали ключовите в двубоя. И още няколко подробности. А, Франческо Тоти бе избран за играч на този матч, а пък Зинедин Зидан от другата страна за номер едно в турнира. А, това е първата среща между двата тима на толкова високо равнище от 98 на световното пресо, когато Франция триумфира на домашна територия на четвъртиналите отново след драматични обстоятелства от страни Италия след изпълнение на Дуспи. И към този момент, при този финал, двете нации имат по една европейска титла и то доста назад във времето. Италия през 1968 година побеждава Югославия на финала, Франция през 1984 година се справя с Испания. Това са основните неща, които трябва да знаете за финалната среща и сега е време да подредим магнитите и да видим как се случи победния гол на Трезегия, какво направиха добре французите, къде сгрешиха италианците, изобщо да си припомним с детайли как се разви в тази ситуация, вие не забравяйте видеото, може да намерите с линк в описанието. Дори и да не сте изгледали видеото с Гола, вярвам, че моят разказ и разсъжденията по дъската зад мен ще ви бъдат напълно достатъчни, за да разберете а, с конкретика ситуацията и всичко, което а, се случи в нея. Като най-общо, поне за мен, може да се каже, че Гола се дължи на нахочивостта и енергията на Робер Пирес, на чудесната преса на тиари, който не я прави а, с агресия с някаква невероятна динамика, но в много точен момент и знае как да затвори съперниците, които пресира. Разбира се, на великолепното движение на Давид Трезеге без топка в наказателното поле, а, прави такива стъпки, че си освобождава пространство, в което да получи топката. И В никакъв случай не трябва да забравяме индивидуалните грешки в италянската защита, защото, както винаги казвам, при тези, мои изключително любими позиционни анализи тук на дъската, хубаво е тя да не се клати много. А, да не я съборя, но винаги ви казвам, че трябва първо да погледнем какви са изходните позиции в дарена ситуация. И тук с просто око може човек да забележи, че и петимата защитници на Италия са в достатъчно добри позиции. Тоест .е. има достатъчно сигурност а, в а, половината на, на складра Адзура. Тук са Деметрио Обертини, появили се като резерва Масимо Амброзини, до него е един, един Зидан. Има само един нападател срещу двама бранители Юлиано и Павло Малдини в наказателното поле. Тук с тези стрелки между Канаваро и Неста и Юлиано и Малдини съм обозначил а, именно разстоянието помежду им, защото след малко ще стане дума как поради неразбирателство и в двете двойки. Се стига и до голяма степен до попадението, тъй като сигурна си комуникацията можеше да бъде по-добра и а, хората, които съответно трябваше да бъдат пазени и да бъдат препредадени доста по-адекватно. Така че а, реално само трима изключително активни френски футболисти в атака Пире, Санри и Трезеге. Петима бранители плюс Албертини, да кажем, той шестима и и въпреки това те са надиграни. И всъщност грешките, които се получават, и те са буквално 2-3. Те водят до попадението, поне ми се струва че трябва да ги отдадем на умората. Да говорим за последен матч турнира в разгара на лятото на 2 юли. Гола пада в 104-та минута, т.е. вече в много напреднала фаза от срещата. И сякаш тук италянците бяха прекалено сигурни, че няма какво да им се случи, че те имат достатъчно сигурност. Защото в момента, в който топката е в а, Песото, виждате, че Канаваро създава достатъчно добър ръгъл в такава позиция, че топката съвсем спокойно да му бъде подадена. Оттам насетне той има до себе си Неста, Обертини, те не са затворени. Тези тримата сега ги оставяме тук. За тях ще стане дума след малко. Но Анри така затваря Песото, а, че той му дава шанса да върне само към Канаваро. Няма друга възможност, няма как да комбинира с Албертини. Дори Пирес и вие сте видели на видеото, невероятно, че първоначално не влиза в кадър. Но все пак с пресата си нари кара песото да бъде по-припрян в действията си, така да се изразя. И неговия пас в никакъв случай не е идеален към Канаваро. Това е някакъв малък детайл, детайл ще кажа, това са професионални футболисти, това, че му е вдигнал топката с 15 см над тревата, не би трябвало да има влияние, но в такъв мач, с такова напрежение, това си играе своята роля, защото в, точно в този момент, когато Канаваро получи, той не успява да владее топката чисто, тя продължава да бъде във въздуха, той оттам трябва да я подаде на Албертини, защото Анри тръгва и към него да го затвори. Има все пак предостатъчно време. А Канавари, когато изпрати топката към Албертини, сами може да видите, че паса е доста неточен, да кажем на около метър пред Албертини. Вероятно, мнозина бих казали, че и той трябва да се премести в тази зона, за да получи и дори от тук да изнесе топката вече, да бъде започната атака. Той седи доста статичен, а, оттам идва и неговата грешка при владяването и топката остава свободна. Сега тук детайл е, че Песото, както ви казах по-рано на място на наказаният Замброта, още когато Канаваро получи именно от него, Песото така се изтегля по крилото, че също е готов да тръгне в атака. Така че Пирес влиза в тази вътрешна траектория по фланга и за него е абсолютно детска игра да стигне до топката първи. И ако това все пак е чисто игрова ситуация, случва се. През това време имаме Анри с движение навътре, Канаваро също се изтегля за да го покрие и оттам разстоянието между него и Неста става по-малко. И сега тук вече има ключовия момент, че в тази ситуация нито Песото, нито Обертини правят подобно движение, за да затворят Пирес. Вече при тях не се вижда никаква енергия. Все пак това са титуляри от първата минута. Те а, не са се появили на смяна в развитие на мача, докато пирес го е направил, както видяхте по-рано. Там насетне, Пирес все още много млад с енергия, с страхотна техника, с великолепен дрибави, много целостремен пробив. Минава с лекота между двамата. Никой не опитва да ги затвори и тук вече стигаме за мен до ключовия момент в ситуацията. Ако първия е пресата на Анри. Когато Анри застава пред Канаваро, той буквално действа като баскетболист и му прави нещо като заслон. Но все пак отново имаме ситуация двама на двама. Канаваро и Неста, срещу Пирес, който идва на скоро с топката и Анри. Тук е момента, в който аз не виждам разбирателството между Великия Алесандро Неста и Великия Канаваро, защото вместо да кажем Канаваро да остане плътно с Анри и в същото време Неста да мине зад гърба му и да проследи пробива на външната страна към крайната линия започнато от Пирес, или пък обратното Канаваро да остане с Пирес, може би ако за някой изглежда по-логично, а пък а, Неста да си покрие Анри. Двамата се колебаят до последно, не се разбират кой кого поема, и оттам се оказва, че и двамата изостават. Когато Неста тръгва да покрие пробива на пирес, който на скорост минава статичния канавар и той все още. Стреснат от грешката, която е допусна с подаването си към Албертини, вече е твърде късно, защото при подаването буквално от крайната линия, не сте изостава на около метър-два, протяга крак, няма как обаче да спре този пас. За мен това са ключовите моменти в тази зона на игрището, когато ПРС прави своя пробив. Това са неточностите, които аз виждам при танците и страхотната работа на двама френски футболисти срещу четирима играчи на Склад Разура. И вече тук при подаването, казах ви, трябва да внимание на чудесното движение на Давид Резеке, защото до него е Юлияно, Пало Малдини, виждате при изнасянето на, на, на италянската защита, а, надясно се превръща в допълнителен централен бранител, т.е. можем да говорим за добро дисциплинирано подреждане, двама на един. Но Давид Трезеге с много класа, с много също а, добър усет за ситуацията, а, може да се види на кадрите как прави две-три крачки сякаш ще тръгне зад гърба а, на Юлиано или пред него, за да поиска топката на първа града. В този момент Юлиано се хваща на въдицата, той също гледа откъде ще дойде паса, не следи постоянно тресаге, прави го с а, периферното зрение. Така че Юлиано се спира една идея, по-късно Трезеге изостава Малко пред точката за изпълнение на Дуспа, докато Малдиния е в него в гърпи и няма какво да направи. Реално той, колкото и да е влечен в ситуацията, той е буквално изолиран в нея. И оттам вече паса на Пирес е брилянтен. Брилянтна асистенция, за да знаеш точно къде Трезеге ще очаква топката, тъй като Пирес можеше съвсем спокойно да изиграе на изуст и да прати топката на първа града. Както аз често казвам, че големите централни податели много често атакуват именно на първа града. Но Пирес вижда движението на трезеге перфектна топка и вече шута, разбира се, феноменален. Ще кажа, че Толдо няма вина тук, но моята гледна точка, моята интерпретация е малко по-различна. Първо, че Толдо в момента на паса на е седи залепен буквално за, за тази града, т.е. придвижването му ако удара дойде в средата на вратата или в другата и част е много сложно да не кажем, дори невъзможно. Но той покрива тук първа града именно с идеята, че може там да дойде подаването, което окей, разбирам го, но след това при удара Тодо прави прекалено голяма крачка, като идва буквално в средата на вратата, а удара е нещо като контрапието в тениса, когато топката се връща в същата посока, от която си тръгнал. Тук за мен преценката на Тодо не е правилна, защото всеки, който е разгледал гола или го има в съзнанието си, разбира, че трезеге от тази ситуация получава и топката от тук, стреляйки с левия крак, предвид, че то обърнат, и аз ще го направя малко колкото и неприятно изглежда да на камерата, но обърнат с тялото си към тъчлината, за да може той да нанесе удар в обратния ъгъл. Това е мега сложно изпълнение. Тоест, за то до вариантите да получи удар в очертанията са или в този ъгъл, или да кажем някъде тук дори не е в средата на вратата общо взето, тъй като все пак Юлиано е някъде около Трезеге и той също по някакъв начин блокира този коридор към средата на вратата. Заради това си мисля, че Толдо тук е имало как, за да бъде по-точен с времето, да бъде по-разумен, по-разбиращ ситуацията, тъй като удара на Трезгей идва в най-удобната за него позиция във вратата. Именно в този ъгъл, където може да вложи повече мощ и да разчита, че колкото и а, рязко да се вдига топката, разстоянието до вратата е около 8-9, максимум 10 метра и тя ще се озове в горния ъгъл, както и се случи. За това мисля, че Толдо има вина, както за първия гол там е много видимо на Виотор, така и за този. И така Трезеге вкарва едва втория си гол на първенството, между другото. Има само два на шампионата в Белгия и Холандия. Това се случва в лятото, когато той след страхотни сезони с Монако преминава в Ювентус и където пък съответно играе от 2000 до 2010 година. И с тази европейска титла Франция става първата нация, съответно, която едновременно е носител и на Световната купа, и на европейска титла, световен европейски шампион. Нещо, което в последствие, разбира се, направиха и испанците. Това е моят прочит на ситуацията. Сега е ваш ред да ми кажете а, вие как я виждате. Изобщо, помните ли мача? Какви други нюанси и детайли са ви направили впечатление дори от позиционирането на магнитите? Когато прегледате ситуацията, още веднъж какво друго помните от поведението на играчите? Или пък, ако сега гледате за първи път, какви са ви директните впечатления? Всичко ми е интересно да разбера. Аз тук си поглеждам записките, съответно нещо да не съм изпуснал, но мисля, че абсолютно всичко ви казах, което си бях наумил, наумил дори без да поглеждам записките. т.е. добре, тук съм си запомнил нещата, на които исках да ви обърна внимание. Ако ви е харесало видеото, вдинете един палец нагоре, ще ви бъде много благодарни. Станете наши абонати, ако не сте такива, заслужава си. Споделяйте, коментирайте и не забравяйте да бъдете с нас следващия път на Board the Game. Но наистина много ви моля, да кажете ни дали тази поредица ви кефи и дали да е продължаваме от тук нататък, защото ние правим с огромно удоволствие. До следващия път.